Псалм 91. Започваме с Псалм 91 от първия стих. И този псалм го разглеждам във връзка с нашата защита. Имаме ли ние защита в Бога или нямаме защита? Това е голям въпрос. И трябва да се обърнем, разбира се, към Божието Слово, за да видим дали Бог е осигурил защита за нас като вярващи или сме беззащитни. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. На български думата е покрива или покривалото, който живее под покрива, който живее под покривалото на Всевишния, Всевишния на небесата. Значи живееш на небесата. Който живее на небесата. Живеем на земята, но живеем на небесата. Новият ни човек живее на небесата. От дясната страна на Отца. Значи да живеем под покривалото, под покрива. Или в домът на Всевишния. В Божия дом да живееш. Какво значи това? Това значи да живееш в Божието присъствие. Да живеем в Божието присъствие, не просто да влизаме и излизаме, а да се научим да живеем в присъствието на Бога. Който живее на английски in the secret place of the most high. In the secret place значи в скришното място. И това е мястото на духа. Който живее в духа. Живот в духа. Помните ли какво казва Словото? Праведния чрез вяра ще живее. В духа се живее чрез вяра. В скришното място на Всевишния се живее чрез вяра. В присъствието на Бога се живее чрез вяра. И това е условието, вижте, за да може всичките други обещания да ги видим нататък и да ги имаме. Това е условието. Да живееме в духа. Да живееме в присъствието на Бога. Който живее там, той ще пребъдва, т.е. ще бъде постоянно под сянката на Всемогъщия. Сянката говори за защита. Ето е защитата. Ако искаме защитата на Бога, трябва да бъдем с Бога и в Бога. Както овцата, миналия път говорихме 23-ти псалм, овцата е защитена, когато е близо до пастира. Силата на овцата не е в зъбите, нито в ногтите. Силата на овцата е в пастира. Който живее близо до пастира си, той ще живее под закрилата на Всемогъщия. Забележете думата Всемогъщия. Говори за сила, говори за мощ. Под неговата защита. Да пребъдваме под защитата на Всемогъщия. Само този стих, ако го вземем, първия стих, дори целият другия псалм, цялата друга част на псалма да не прочетем, само този стих, върху него да разсъждаваме, трябва да ви кажа, че това е невероятна сила и невероятна защита. Само този псалм, на само този стих. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа. Той е прибежище мое, крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Давид казва, ще казвам за Господа. Как ще казвам? Ще казвам с устата си. Но трябва и със сърцето си да казваме. Е така да му кажем, Господи, даже сега му го кажи веднага. Ето това е една молитва, кратка. Господи, Ти си моето прибежище. Ти си моето убежище.
Ние сме бежанци. Ти си моето прибежище. Ти си моето убежище. Ти си моята крепост. Ти си моя Бог. На теб уповавам. Това го казваме с устата си и трябва да можем да го казваме и със сърцата си. Господи, ти си моето убежище. Ти си моята крепост. Ти си моята сила. Ти си моя Бог. На Тебе аз уповавам. На Словото Ти аз уповавам. Научи ме да живея в Твоето присъствие. Научи ме да живея в Духа и да пребъдвам под Твоята защита постоянно. Амин. И продължаваме нататък. Защото Той ще те избавя от примката на ловеца и от гибелен мор. Виждате тук вече, както казват на английски, we are introduced to. Значи вече ни се представя един ловец, който е на английски е птицоловец, който лови птиците. Нашата душа е като птица. И птицоловеца слага примки, слага клопки, за да лови душата ни. И вижте какво казва тук обаче, че Господ е нашия Спасител. Той ще ни избави, Той ще ни освободи от примката на ловеца или на птицоловеца. Така че ако врагът е уловил душата ни, имаме Спасител. Вижте, когато една птица е ловена от примка, вие може би сте виждали на такива научно-популярни филми, колкото повече птицата се опитва да се освободи, толкова повече примката се затяга и толкова повече птицата се наранява и толкова повече има опасност да умре. И всъщност избавлението на птицата не е в опитите и да излезне от примката, а в онзи, който ще освободи от примката. Затова ние вярваме в Бога, ние не вярваме на собствените си усилия да се освободим. Има мнозина, които се опитват да се освободят от примката на ловеца. Но всъщност имат нужда от Спасител, който да отиде и да развържи или да разкъса тая примка. И се казва, че Той, Господ, ще ни избави от примката на ловеца и от гибелен мор. Гибелен мор говори за епидемии, болести, хронични, всякакви. Виждате, в днешно време народа е изключително болен, не само невярващите ми в църквата. Болен народ, умиращ народ, страдащ народ. Но тук имам обещание. Някой ще каже, да, обещание, ама между обещанието и изпълнението има разстояние. Между обещанието и изпълнението има разстояние едно сърце. Когато това обещание влезе в сърцето, когато обещанието влезе в сърцето, то влиза и в реалния свят, в физическия свят. Вярата притежава онова, което вярва. В момента, който го повярваме, ние го имаме. Проблема е това слово да стане вяра в нас. И за това разсъждаваме, за това говорим, за това го отдъвчем словото. Защото това слово, влизайки в нашето сърце, се превръща в вяра. Имаме ли вярата, имаме онова, което сме повярвали. Така че виждате тук, както казва словото, не чрез сила и мощ, а чрез духът ми, казва Господ на силите. Не е в силата на птицата да се освободи от примката. Примката е направена така, че птицата да не може да се освободи от нея. Така е направена клопката, така е направена примката, че да не може птицата да се освободи от нея. Независимо дали е птица или е сърничка или нещо друго, просто така е направено. Ловецът знае как да
направи нещата. Така че нашият ловец, този, който лови душите ни, наречен дявол и сатана, той знае как да улавя душите на хората. И ние не можем да се избавиме. Тези, които са вече уловени, защото има такива, които вече са уловени. Нали, едно е да се пазиш. Първите два стиха говорят за... Особено първия стих говори за това, че Бог ще те пази да не влизаш изобщо там. Ще пребъдваш под сянката на Всемогъщия, значи, че няма клопка да има. Няма да може клопка да те улови. Но разбира се, човек прави грешки, може да излезе от присъствието на Бога. И излизайки от присъствието на Бога, може да попадне в примка. Защото в тъмнината точно са примките ловят, нали, жертвата си. Обаче, дори когато сме уловени, защото има хора, които са уловени от примката, и казват, леле, аз паднах, аз се провалих, нищо не става вече от мене, какво ще правя? Ето, имаме Спасител. Той не само може да ни пази да не паднем в примка, но дори и да паднем в примката, той може да ни избави от нея. Така, четвърти стих. С перата си ще те покрива и под крилата му ще прибегнеш. Неговата вярност е щит и закрила. С перата си ще те покрива и под крилата му ще прибегнеш. Ето е защитата. Вижте, малките пиленца, когато са под крилата на орела, те са защитени. Защитени от врагове, защитени от дъжд, защитени от слънце, защитени от студ. Пълна защита. Неговата вярност е щит и закрила. И аз искам да ви окуража за това, че Неговата вярност е нашата защита. Неговата вярност. Неговата вярност е Неговото Слово. Неговото Слово живее и трае до века. Неговото Слово са Неговите обещания. Неговата вярност. Словото Му не се променя. И ние можем да уповаем, да се облегнем на Него и на Неговото Слово, защото, както казва Словото, дори когато ние не сме верни, Той пак остава верен. Тоест, трябва да разчитаме и да уповаваме на Него и на Неговата вярност много повече, отколкото разчитаме на себе си, на собствената си вяра даже. Да разчитаме на Неговата вярност. Е, това е истинската вяра. Вярата, истинската вяра не разчита на Истинската вяра не разчита на моята вяра. Истинската вяра разчита на Неговата вярност. Тоест, не да се облегнеш на собствената си вяра, а да се облегнеш на Неговата вярност, това е вяра. Не вяра в моята вяра, а вяра в Неговата вярност. Не вяра в моята вяра, а вяра в Неговото Слово. Ето това е, което променя нещата. Така че трябва упованието ни да бъде върху Него. Защото ако аз вярвам в моята вяра, моята вяра може да ми изневери, но Неговата вярност никога няма да изневери. Неговото Слово никога няма да изневери. Това е стабилната основа. Вяра в Неговото Слово, в Неговата вярност. Така, продължаваме нататък. Пети стих. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети денем. Няма да се боиш от нощен страх. Няма да се боиш от нощния страх. Нощно време хората ги е страх. Виждате ли какво се получава? Страхът идва през нощта. Когато човек се страхува, значи има тъмнина в него. Тъмнината и страхът върват заедно. Обаче светлината, в нея няма страх. Съвършената любов няма страх в себе си. Така че тъмнината носи страх. Светлината носи любов,
Светлината носи вяра. Няма да се боиш от нощен страх. Няма да се страхуваш от нощен страх. Защото си на сигурно място. От стрелата, която лети денем. От мор, който ходи в тъмнина. От погибел, която опустошава сред пладне. Какво казва? Няма да се страхуваш. Нито денем, нито нощем. Виждате ли, тук има нощен страх. Стрела. Има стрели. Стрелите са думи, изпращани от врага. Думи, изпращани от духове. Думи, изпращани от хора, които ни мразят. А има такива. Ние сме Божии хора. И както казва Исус, ще бъдете намразени поради моето име. Даже казва, че ще има такива, които като ни убиват, че смятат, че вършат Божията воля. Така че се изпращат стрели. Стрели се изпращат и аз това искам да ви кажа, че много хора се страхуват от това някой да не ги прокълне, някой да не им направи магия и така нататък. Разберете, че не можете да се укриете и се опазите от такива неща, особено ако служите на Бога, особено ако сте християни. Служителите на Сатана, техен обект на техните заклинания, магии и всичко това са християните, християнските семейства, особено християнските служители и техните семейства. Ние сме под постоянна атака от страна на магии, чародейства, клетви, заклинания, клевети, лъжи, измами и други подобни. Ние не можем да се укрием от това нещо. Просто то постоянно съпътства, както казва и клеветника или обвинител на нашите братия Сатана. Така че ние не можем това да го променим. Да им кажем, не, не дейте да го правите това нещо. Даже християни правят такива неща и не трябва да се очудвате, защото има дори християни, които са използвани от Сатана без да искат. Те не го правят нарочно, са използвани от Сатана, но просто плътски християни са използвани от Сатана. Затова трябва да се внимава, а има някои дори, които се правят на християни, пък не са. Нали? Това е отделен въпрос. Но вижте какво казва. Стрелата, която лети денем, изпращани са такива стрели. Обаче няма да се боиш, защото, защото ти си скрит. Ти си покрит. Стрелата не може да удари тебе, след като крилото на орела е върху те. Първо крилото ще бъде ударя. Тоест, то е нашата закрила. Какво казва? Нашия щит, нашата закрила. Какво е неговото слово? Ние трябва да вземем словото му като щит. Словото му чрез вяра като щит. Нали знаете, щита на вярата се казва в Ефесяни 6 глава. Българският превод се казва, вземете вярата за щит. Но английският превод казва, вземете щита на вярата. Вярвам, че това е по-правилно, защото не вярата за щит, а щита на вярата. Кой е щита на вярата? Божието Слово. Вярата използва Божието Слово като щит, за да бъдем защитени. Така че Неговото Слово, Неговата вярност е нашия щит, нашата закрила. И когато тези стрели летят към нас, те биват отбити. Ние сме под сянката, под защитата на Всемогъщия. Най-сигурното място на защита е присъствието на Бога. Най-сигурното място на защита е да ходиш в духа или в облака, както евреите, в облака. Облакът ги пазеше от египтяните, които бяха отзад. Облака заставаше между тях и египтяните като защита. За египтяните беше тъмнина, за евреите беше светлина. Присъствието на Бога е нашата защита, приятели. Ако човек бива удрен често от стрели,
Проблема не е в стрелите. Стрели винаги ще има. Колкото повече се приближаваш до Бога, колкото повече ходиш с Бога, толкова повече ставаш мишена на врага, за да те обстрелва, но толкова по-силна става твоята защита и по-явна става победата на кръста в живота. Така че, казва, няма да се боиш от стрелата, която лети денем, от мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която опустошава сред пладне. Виждате в какво време живееме. Време, в което сигурността все повече няма. Най-различни атаки, най-различни неща се случват по целия свят. Не само вече в третия свят, ами вече и в Европа, и в Америка, и насам там, просто дори в Австралия. Просто вече в естеството защитата много-много не работи. Всичките тези неща, мор, болести, Бог да пази от тия неща, представете си, ако започнат да използват и биологически оръжия, да се пускат разни зарази и така нататък, както знаете сега и тази ебола, която е разпространена. Погибел, което означава и разрушение. Погибел, това е разрушител, това е убиец. Опустошава сред пладне. Но в присъствието на Бога можем да имаме защитата. Защитата от това. Джон Джи Лейк, много интересно, като е ходил да се моли за болни от, не знам каква болест там, казали от какво е било. И са правили изследване под микроскоп, слагали са бацилите върху ръката му и гледат под микроскоп, и той се моли на езици, и тези бацили, вместо да влизат в кожата и в тялото му, са умирали, докато се е молил на езици. Такава защита от Бога. 1000 души ще падат от страната ти и 10 000 до десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Вижте този псалм 91, каква защита има в него. 1000 души да паднат от страната ти, 10 000 до десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Тоест, дори наоколо, около тебе да има удари, да има поражение, Господ ще те пази, защото ти си в Неговото присъствие, в духа си. То не се вижда, но ти си в духа, а другите не са наоколо, които ходят в естественото. Но ти като си в духа си, в Неговата защита. Само с очите си ще гледаш. И ще видиш възмездието на нечестивите. Понеже ти си казал, Господ е прибежище мое, си направил Всевишния обиталището си. Вижте сега тук какво става, 9 стих. Ти си казал, казал си с устата си, казал си с сърцето си, Господи, ти си прибежище мое. Господи, ти си обиталище мое. Тоест, ти си моето жилище. Бог е моето жилище. Бог е моето убежище. Бог е моето жилище. Затова няма да те сполети никакво зло. Нито ще се приближи язва до шатъра ти. Няма да те сполети никакво зло. Нито ще се приближи язва до шатъра ти. Прекрасно обещание за нас и за семействата ни. Понеже Господ е нашето убежище, понеже Господ е нашия дом, нашето жилище. Затова казва, няма да ни сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до жилището ни. Обещание за жилището ни да бъде опазено. За дома ни. Вижте, за децата. Обещание. Защо? Защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всичките ти пътища. На ръце ще те вдигат, тук превод на ръце ще те носят, да не би да удариш в камък ногата си. Виждате ли причината, поради която няма да ни сполети зло?
Значи като направиш Господ да бъде твое убежище и живееш в Неговото скришно място, мястото на Духа, то обещава, че никакво зло няма да се приближи, никаква язва няма да се приближи до жилището ти. И причината е, че когато живееш в Неговото присъствие, Той заповядва на ангелите си за тебе. И ангелите те пазят във всичките ти пътища. Виждате, във всичките ти пътища. Вдигат те и те носят на ръцете си, т.е. ти вече не ходиш по земята, за да се спънеш. За да не би да удариш о камък ногата си, да не би да се удариш в някое слово, да не би да се удариш в някоя клопка, да не би да се удариш и да се повредиш от нещо, което врагът е поставил срещу теб. Но ти си в присъствието на Бога, защитен си от Бога и Неговите ангели са около тебе, както са били около Елисей в 4 царе 6 глава, когато сирийският цар отива, нали, да заобикаля града, където е Елисей. Обаче около Елисей имало огнени коне и колесници, които го избавят. Ето това слово се е изпълнило всъщност в живота и в служението на Елисей. И после дава обещание. Не само, виждате ли, значи като си в присъствието му, той дава обещание, че врага няма да успее ти направи нищо, защото той ще заповяда на ангелите да те пазят. Имаш си невидима охрана. Но не спира до тук. Казва, ще настъпиш лъв и аспид, ще стъпчеш млад лъв и змия. Което говори, че не само ще имаш защита, за да не те атакува врага тебе, но ще имаш и сила и власт ти да атакуваш врага. Не само, че врага не може да навлезе в твоята територия, но ти навлизаш в неговата. Ще настъпиш настъпление на лъв. Лъва е сериозно животно. Аспид, змия, ще стъпчеш млад лъв. Як, силен лъв. Млад, не стар. И змия ще стъпчеш. Това е власт и това е сила над силата на врага. Ето къде се корени нашата власт и сила в силата на врага, над силата на врага. Как? Като сме в присъствието, в духа на Господа, ходим в присъствието на Господа, ние имаме тая власт и тази сила над силите на тъмнината. И тук казва, понеже Той е положил в мене, понеже Той е положил в мене любовта си, казва Господ. Той е положил в мене любовта си. Това означава, че изпълняваш заповедта да възлюбиш Господа. Затова ще го избавя. Ще го поставя в безопасност или ще го поставя на високо. Защото е познал името ми. Значи, понеже той е положил в мене любовта си, затова ще го избавя. Виждате ли, който обича Господа, изпълнява Неговото Слово, който изпълнява Неговото Слово, обича Господа. Той е положил в мене любовта си, затова ще го избавя. Ще го поставя в безопасност. Ще го поставя на високо. Защото е познал името ми. Ще го поставя на високо, ще го поставя на канара. Защото е познал името ми. Ето го тук името. Ето го името на Господа. Да познаваш името му. Да познаваш името му. Да се довериш на името му. Да вярваш в името, в властта и силата на неговото име. Виждате ли? Защото е познал името ми. 15 стих. Той ще ме призове.
Той ще ме призове. И аз ще го послушам. Молитва. Той ще ме призове и аз ще го послушам. Това е отговорена молитва. С него ще съм, когато е в бедствие. Ще го избавя и ще го прославя. Сега аз видях на английски думата ще го прославя. Не е така, тя е I will honor him, което означава ще го почитам. Ще го почета. Ще го уважавам. И аз смятам, че много по-добра дума е, че Господ ще ни уважа, ще ни почете. Защото ние на Господа трябва да отдаваме славата. И когато четеме, че нали, става въпрос за нашето прославяне, просто така започват чувствата да са противоречиви. Затова аз вярвам, че по-добрата дума тук на в този пасаж е с него ще съм, когато е в бедствие, ще го избавя и ще го почитам. Така. Но вижте какво казва Господ, че ще бъде с нас, когато сме в бедствие. Забележете, че има бедствие. Когато дойде бедствие, човек често пъти си мисли, о, може би Господ ме оставил, затова съм в бедствие. Господ дава обещание, че дори да си в бедствие, Той ще е с тебе. Дори и да си в бедствие, казва Господ, Той ще е с тебе. Така че не се отчаивай от бедствието. Господ и в бедствието може да е с тебе. Ти може да не го чувстваш, но просто трябва да го вярваш. Еврей 13 глава, какво казва? Там 6 и 7 стих. Никога няма да те оставя. Никога няма да те забравя. Така че човек трябва да бъде уверен в Словото на Бога, че Бог никога не ни оставя. Никога не ни забравя. Той казва, аз ще съм с теб, когато си в бедствие. И после прибавя, ще те избавя. И ще те почета или ще те прославя, тук казва. Виждате, че бедствието е нещо временно. Когато човек е в бедствие, когато е в трудно положение, му се струва, че това ще продължи вечно. Но това не е верно. Това е временно състояние. И Господ казва, аз съм с тебе в бедствието и ще те избавя от бедствието. Ще те извадя от това бедствие. Ще те извадя от това бедствие. Така че ние трябва да стоиме твърди с упование в Господа за Неговото избавление. И 16-я, последния стих казва ще го наситя с дългоденствие. Т.е. ще го наситя с дълъг живот. Ще го наситя с дълъг живот и ще му покажа спасението, което върши. Това означава, че човек, който ходи в присъствието на Господа. Няма дявола да може да скъси дните му. Врагът няма да може да скъси дните му. Защото врагът е крадец, иска да открадне дни, иска да открадне години. Но тук казва, аз ще го наситя с дълги дни, с дълъг живот. И най-вече с какво? С вечния живот. Защото по-дълъг от вечния живот няма, нали? Ще го наситя с дългоденствие и ще му покажа спасението, което върша. Ще ни спаси и ще ни покаже спасението, което Господ върши. Слава да бъде на Бога! Халелуя! Благодарим ти, Господи, за това прекрасно слово, което ти ни даваш. В името на Исус, Псалм 91.